Здравей, щастливки! Време е да намалим темпото. Днес в практиката ще разкриеш своя потенциал за сила и баланс. Започни като седнеш удобно, издължиш гърба и отпуснеш длани в скута. Просто затвори очи, свържи се с вътрешния си свят. Пренеси внимание към дъха. Слушай сърцето си, отвори сърцето си. Почувствай светлината на душата си. Приеми своята истина. Прости си. Обичай се. Почувствай се изпълнена с благодарност. Уважавай тялото си. И му давай почивка, когато е нужно. Използвай момента, за да подхраниш всичките си нужди на тялото и съзнанието. Вдишай дълбоко от двете ноздри към корема и издишай напълно целият въздух. Ако усещаш напрежение в тялото или ако имаш тревожни мисли, издишай шумно през устата и си визуализирай как те те напускат и си свободна. Последен дълбок, напълно осъзнат дъх. Вдишай, протегни ръце нагоре, над главата, сплети пръсти, обърни длани към тавана, издължи се, протегни се хубаво. Издишай и спусни длани покрай тяло. Принеси ръцете пред коленете, пръсти сочещи напред. Събери петички, отпусни седалище, вдишай, повдигни коленете към гърдите, издишай и върни. Направи няколко пъти това нежно разтягане, доколкото можеш, притискайки длани към пода. Последно разтягане. Сега премини в 4 опорни точки. Увери се, че китката, лакътят и рамото са в една линия, коленцата са в прав ъгъл. И изпълни разгряване на гръбначния стълб в крава и котка. Вдишай в крава, отвори гръден кош. Разтегни хубаво шията отпред, издишай в котка, заобли гърба, разтегни хубаво врата и отново вдишай в крава, прешлен по прешлен и издишай в котка, прешлен по прешлен. Направи още няколко движения в собствен ритъм, свързвайки дъхът и движението. Завърши с котка и вдишай в неутрална позиция на гърба. Притисни хубаво длани към пода, подготви се да изпълним птица куче. Вдишваш и повдигаш десен крак и лява ръка, протягаш ги хубаво напред. Издишаш и бавно и балансирано връщаш. Вдишаш, протягаш ляв крак и дясна ръка. Бавно и балансирано връщаш. И отново лява ръка и десен крак. Когато повдигаш ръката и крака, се стараеш да издължиш колкото може повече, без да търсиш височина. И отново дясна ръка и ляв крак. Вдишваш, издължаваш и протягаш, издишаш и връщаш. Дръж вратът издължен и направи още по 2 повторения. Сега насочи внимание към китките, олюлей няколко пъти тялото напред и назад.
Завърти на 180 градуса, така че пръстите да сочат към коленете, олюлей напред и назад, без да отлепваш палец от пода. Върни и обърни пръстите навътре да сочат едни към други, отново олюлей напред и назад, наляво и надясно. Прекрасно! Сега намери позиция дъска. От позицията, в която си, изнеси десен крак назад, ляв крак назад. Стегни тялото. Изравни гърбът, прибери корема. Задръж така 30 секунди. Ако ти е трудно, спусни коленете към пода. И остани отново така, като усещаш мускулите в торса, в седалището, в бедрата активни. Ръцете са стегнати, китка, лакът и рамо са в една линия. Още няколко дъха. Дишай дълбоко, поглед насочен надолу. Вярвай в себе си и не се отказвай. Последни 3, 2, 1. Прекрасна работа. Сега се спусни по корем. Постави ръцете на височината на раменете, но малко по-широко в страни, колкото е широка постелката ти. Например, вдишай и повдигни гърди. Издишай и се усочи в дясно, като погледнеш към седалището и петата на десния крак. Вдишай в център, издишай и погледни в ляво. Вдишай и се върни, издишай и върни чело към пода. И отново вдишай нагоре, издишай като се усучиш надясно. Вдишай в център и издишай като се усучиш наляво. Вдишай в център и издишай като върнеш чело към пода. Направи още 3 движения. Издишай и върни чело към пода, приближи ръцете към раменете, притисни длани, повдигни тяло нагоре, вдишай и издишай в куче гледащо надолу. Изравни гърба, увери се, че опашната кост е най-високата точка в тялото ти в момента. Педалирай на място, като редуваш десен и ляв крак, много бавно, с усещане за движението. Ако има напрежение в коляното или болка, не е нужно петата да достига до долу. Не е нужно кракът да бъде напълно изпънат. Почувствай тялото си и неговите възможности и им се подчини. Задръж позицията за кратко в покой. Вдишай и пренеси десен крак до дясна длан, ляв крак до лява длан. Насочи опашната кост надолу, издължи гърба, притисни длан до длан. Противопостави лактите на коленете и коленете на лактите. Остани в тази позиция маласана. Вдишай, протегни ръцете нагоре покрай ушите и позволи на ръцете ти помогнат да се изправиш. Издишай ръце покрай тяло. Събери краката, прости пети на ширината на таза. Остани в поза Тадасана за един дъх, позата на планината. Създай си усещане за вкореняване в ляво стъпало и премини в поза дърво. Може дясно стъпало да бъде до глезена, може да бъде до прасеца. А ако си стабилна, балансирана и си практикувала и друг път йога, го постави на бедрото, протегни ръцете нагоре покрай ушите, намери своя баланс и остани в него. Нека точка, в която се вглеждаш пред тебе, ти помогне да запазиш този баланс. Сега вдишай, насочи коляното напред, издишай, изнеси десния крак назад на около 60 см от левия, стъпалото на 45 градуса. Протегни ръцете на височината на раменете, позволи на лява ръка да те изтегли напред, вдишай, издишай, изпусни лява ръка надолу до там, докъдето гърдите остават отворени. Може лява ръка да достига бедрото, прасеца или да достига до пода.
Погледът е нагоре към дясна ръка, а ако има напрежение или болка, погледни надолу към лява. Дишай и бавно се върни. Издишай и се върни в Тадасана. Един дълбок дъх в позата. И сега намери балансът в дясно стъпало. Вкорени стъпалото на десния крак. Почувствай се стабилна и повдигни левия до там, докъдето имаш стабилност. Протегни ръце покрай ушите и остани в позата на дървото. Дишай дълбоко и издишай. Сега пренеси ляво коляно напред и изнеси ляв крак назад. За позата триъгълник. Стъпало отново 45 градуса, ръцете на височината на раменете. Вдишай, протегни дясна ръка напред, издишай и се спусни надолу към стъпалото на десния крак или до там, докъдето гръдния кош остава отворен. Увери се, че вратът е издължен. Раменете са далече от ушите. Вдишай и се върни. Издишай в Тадасана, ляв крак до десен. Отпусни ръце в страни покрай тяло. Намери покоя в позата за 2-3 дълбоки дъха. Вдишай, протегни ръце покрай ушите, повдигни дясно коляно нагоре със свит крак. Издишай, изнеси десния крак максимално назад. Вдишай, завърти тяло напред към ляво коляно. Ляво коляно е свито, позата на войн 1. Намери покой, намери стабилност в тази поза и остани. Увери се, че стъпалото на десния крак, външната му част е прилепнала към пода. Пренеси ръцете надолу, на височината на раменете, протегни ги, противопостави лява на дясна ръка, нека едната те тегли назад, другата напред. Погледа над пръстите на лява ръка, вдишай и издишай в поза ъгъл, спусни предмишницата на лява ръка към бедрото на левия крак и издължи дясна ръка нагоре. Почувствай издължаване на тялото от стъпалото на десния крак до върхът на пръстите, погледът е под мишницата на дясна ръка. Вдишай и се върни през войн 2, войн 1 и Тадасана. Дай дъх почивка на тялото. Вдишай отново ръце покрай уши, повдигни ляво коляно и издишай с ляв крак назад. Широко назад, до там, докъдето външната част на стъпалото не се отлепва. Ръцете покрай ушите, протегнати нагоре към тавана, торса е напред, таза е напред. Дишай още малко в тази поза, намери покой. Издишай и премини във войн 2. Раменете в една равнина, далече от ушите, погледът над средния пръст на дясна ръка. Още един дъх, вдишай и издишай, спусни дясна предмишница към дясно бедро и издължи лявата част на тялото, погледни под лявата мишница. Свържи се с това усещане за издължаване в лявата си част. Последен дъх. Отново се върни през войн 2, войн 1 и Тадасана. Издишай, отпусни ръцете нежно покрай тяло с длани сочещи напред. Прекрасно. Протегни ръце нагоре, вдишай. Издишай в пълен наклон, сви коленете, пренеси корема върху бедрата, така че тялото ти да се издължи. Обгърни лактите и се залюлей наляво и надясно, напред и назад. Почувствай лекота, почувствай разхлабване. Почувствай върхът на главата теглена от гравитацията надолу. Притисни длани към пода. Позволи си още малко да задълбочиш това разтягане. Може да обгърнеш глезените. Остани с това усещане в позата за разхлабване, лекота и издължаване. Приближи стъпало до стъпало, прикликни
Заобли се като кълбо и се олюлей назад, за да масажираш гръбначния стълб до врата, като главата не докосва пода. Още веднъж. Прекрасно. Остани седнала в удобна за теб поза. Нека нежно да разтегнем и ръцете. Пренеси дясна ръка към дясна плешка. Нека лява ръка обгърне лакътя на дясна и го изтегля назад зад главата колкото може. Почувствай разтягането, свърши се с усещанията, задълбочи дъха. Пренеси лява ръка зад гърба. Опитай се да хванеш дясна длан, ако не успяваш, хвани дрехата, с която си. Сега да повторим и с другата ръка. Постави лява ръка на лява плешка. Нека дясна ръка обгърне лакътя и го изтегли зад главата. Отдръпни дясна ръка от левия лакът и я пренеси зад гърба, така че пръстчета на дясна ръка да се опитат да намерят пръстите на лява. Или хвани дрехата, с която си. Не забравяй да дишаш дълбоко. Върни. Сега се завърти напред, отпусни се нежно, прешлен по прешлен към постелката. Сви краката в колене, постави левия глезен над дясно коляно. Повдигни дясно стъпало и претегли бедрото на десния крак, ако можеш, обгърни прасеца на десния крак и изтегли левия крак към тялото. Забележи усещанията в бедрото, в седалището, в ниската част на кръста. Разтвори ръцете в страни, спусни ляво стъпало надясно, избутай нежно коляното с дясна ръка, погледни към пръстите на лява ръка, остани така. Вдишай и излез от позата. Сега смени крака, постави десния глезен под ляво коляно, притегли ляво бедро към себе си или прасеца. Приближи колкото може прасеца на десния крак към тялото. Забележи сега усещанията в дясната част, в бедрото, седалището и кръста. Още един дъх. Сега спусни дясно стъпало в ляво. Избутай нежно дясно коляно навън с помощта на лява ръка. Завърти поглед към дясна длан. Притискай дясно рамо към пода и остани още малко. Вдишай и се върни. Изпъни краката, протегни ръцете нагоре покрай ушите. Издължи цялото тяло. Сега се протегни кръстосано, лява ръка с десен крак, дясна ръка с ляв крак. Прекрасно. Разположи тялото в шавасана, пренеси ръцете в страни покрай него, обърни дланите нагоре, издължи гръбначния стълб, отпусни стъпалата нежно в страни. Следвай гласа ми и без да движиш, релаксирай тялото. Започни от стъпалата нагоре, премини през глезена, прасеца, коленете, бедрата, седалището. Отпусни гърба нежно на постелката. Отпусни корема, гръдния кош. Отпусни ръцете от пръстите, през китката, предмишниците, лактите и раменете. Почувствай раменния пояс натежал. Релаксирай мускулите на лицето, устните, клепачите, отпусни челото. Дишай дълбоко. Остани в тази позиция колкото време ти е нужно. Преди да станеш, просто се завърти на дясната си страна бавно и нежно изправи тялото до удобна за теб поза. Поеми един дълбок дъх с затворени очи. Отвори очи и се усмихни на всичко, което ти предстои. Лекота и щастие в деня ти. Намасте!